този град имената са като точки върху карта или думи, записани с мастило. Те полагат твърди големи усилия да минат за истина. В този град истината е кръг от едната страна и квадрат от другата. Възможно е да ослепееш, докато се взираш в формата й. Дори и сега, 15 години след смутните времена, е много по-безопасно да се отдръпнеш и да кажеш убедено, всичко ми изглежда едно и също. Смутните времена вече са отминали. Така ни казаха във вестниците и по телевизията. Тук сме в чудесни отношения с религията. Имаме нужда сами да се уверим във всичко. Нямаме нищо против да си напъхме пръста дълбоко и да разчувъркаме добре наоколо. Не го вярвахме в вестниците и по телевизията. Не го вярвахме дълбоко в костите си. След толкова много години, седени в една и съща поза, гъбовете ни се бяха вдъвили. Ще са ни необходими векове, за да се изправим. Смутните времена едва сега са започнали. Това също едва ли е вярно. Зависи с кого говориш, в какво настроение е той и кой ден си избрал за разговор. Онези, които не са запознати с нашата ситуация, могат да погледнат в Уикипедия и да намерят там обзор от 3000 думи. Още статии могат да се прочитат онлайн и в академичните списания. Друга възможност е чрез разговори с местните да се достигне до своеобразна история на проблема. Сглобяването на всичко това ще е мъчителен процес, подобен на изграждането на един пъзел от 2 или може би 20. Това е началото на книгата. С нощното представяне в София разбрах аз лично, понеже предполагам като повечето българи, не съм наясно с историята, с атмосферата, с живота в Ирландия, по-скоро в Северна Ирландия. Но се оказа, че Джен Карсън е създала книга, която заживява свой собствен живот. В нещо подобно на байганите, българския байганю, защото всички може би знаете, че Алеко искал да усмее българите, които са в чужбина. Но след това този образ заживява свой собствен живот, независимо от това, което е създавал Алеко. И едва ли не понякога байганю се приема и като емблема на българското. По същия начин и книгата, която е родена от конкретни политически, от конкретна политическа ситуация, за която аз лично не знаех, и я прочетох просто като литература. Аз видях в тази книга човешките истории на тези двама бащи. Неща, които може да се случат на много хора по света. Но се оказва, че за това стои цялата атмосфера, която е в Северна Ирландия. Например, имало е време, когато майките не са пускали дъщерите си да отидат на кино. И то не за друго, а защото названието на английски е синема, кино. То съдържа в началото си думата грях, син. Такива много любопитни неща, които на нас са ни непознати, но обясняват много и от нещата, които са в книгата. Тоест неща, които може би сме чували повече за по-консервативни религиозни страни, като мюсюлманските, например, се оказва, че някъде на север има подобна ситуация. Но действието на книгата е изключително съвременно. То не връща. Да дам думата на Джен Карсън. So, I thought what I might do, Plamen has done a brilliant job of giving you the kind of context for the novel, but I thought it might be nice for me to talk personally about my own personal relationship with this book. Може би е добре да постъпим последния начин, тъй като Пламен достатъчно добре и подробно описа
ситуацията около съдържанието на книгата, но може би е добре сега да ви дам и моята лична перспектива и връзката ми с тези събития и начина, по който са отразени в книгата. So, my name is Jan. I was born in 1980 in a little town in the north of Northern Ireland called Ballymena. Аз съм родена в едно малко населено място в Северна Ирландия, Баламина. Very good. Yeah. Казвам се Джан и съм родена през 1980 година. Ballymena is incredibly Protestant. And I'm not going to make any assumptions about what people know about Northern Ireland here. Баламина е едно място, в което огромната част от населението са протестанти. Разбрах, че сте почти ние наясно с конфликта, който се случва в Северна Ирландия. But the conflict in Northern Ireland was between the Protestant community and the Catholic community. It began in 1969 and it ended in 1998 with the Good Friday Peace Agreement. През 1969 година започна този конфликт. Конфликтът е на религиозна основа между католици и протестанти и в общи линии приключи, но леко в кавички казано. When did it finish, in fact? Did it finish? 1969 to 1998. 98. Е финала, но така в кавички казано, финала на този конфликт. I was born in 1980, which is the exact middle point of the conflict, or the troubles as we call it. And I was born into a very religious Protestant household. Presbyterians, so no drinking, no dancing, no cinema, no fun. Аз всъщност съм родена в една такава малка общност, презвитерианска, която на практика е доста по-крайна. Родена съм през 1980, както казах. Това е точно в средата на този период, на този религиозен конфликт. За пресвитерианците са характерни крайните форми на отричане на всякакво забавление. Без музика, без забавление, без кино, въобще всякакви форми на забавление са отречени. But the one thing I was allowed to do was read books. I loved to read books. And as I began to read, I realised that a lot had been written about the Irish story, particularly the conflict, but most of it was from the Catholic perspective. There were not many versions of my experience in literature or art. Единственото нещо, което не беше забранено и което аз започнах да употребявам неистово, беше четенето. Започнах да чета историята на този конфликт и се оказа, че има страшно голям обем литература, но по-голямата част беше от католическа гледна точка. Почти липсваше литература, която да пресъздава страната на конфликта от другата гледна точка. Because we are the bad guys in this story. The Protestants were the colonizers. My ancestors came from England and took land off the Irish people. And nobody wants to read a story about the bad guys, and that's why there's not a lot of movies or books or poetry written about the Protestant experience in contemporary Ireland. Тъй като протестантите в този конфликт сме лошите хора. Протестантите сме завоевателите, тези, които са дошли от Англия и са завладяли част от територията на Северна Ирландия. И поради тази причина литературата също отразява еднопосочно гледната точка. Няма достатъчно информация за нашата гледна точка в този конфликт, протестантската. But I think it's really important that we talk honestly about history, that all of the bad stuff and the good stuff is reflected in our art. And I also think it's important that children grow up being able to see their own stories reflected in the culture around them. And that was the number one reason why I started writing about this world. На практика аз мисля, че трябва да израстваме и децата трябва да израстват, четейки и виждайки различните гледни точки в един подобен конфликт. И това беше една от основните причини, поради която започнах и да пиша, за да бъде равнопоставено предадена историята от двете гледни точки. Also, a lot of our writing about the conflict is nostalgic. It's set in the past, and there's not very much about what it's like to live in Belfast right now in the new millennium. And I wanted to write about that. What is it like to be a young person in Belfast right now?
Освен това и наличната литература предава тези събития с носталгична нотка, предава историята, не само в литературата, във всякакви видове изкуства, историята се предава по носталгичен начин, от гледна точка на хората, които са живяли по това време. Аз искам и в произведенията си искам всъщност да покажа какво означава да бъдеш съвременен човек, млад човек, който живее в Белфаст по това време, в нашето съвреме. Most people, when I travel around the world, most people think that the conflict in Northern Ireland is over. The Troubles ended in 1998 with the peace agreement. And yes, the big bombs stopped happening. There is not the same level of killing that I grew up with. We don't have army on the street anymore, but it's not perfect there. Всички на практика си мислят, че през 1998 година, когато официално е подписано споразумението, е приключил този конфликт. Разбира се, в момента нещата не ескалират по този начин. Нямаме армия по улиците, нямаме тези големи обществени сблъсъци и конфликти, но далеч не е напълно приключил самият конфликт. There's still violence. I fall asleep most nights with a police helicopter over my house. There are still shootings. There is still paramilitary involvement. I have flags, paramilitary flags in the street where I live. Все още има и ясни показатели, че конфликта не е приключил. Все още има стрелба, все още има наличие на военни хеликоптери, които чуваме много реално. Имаме плакати с военни надписи. Тези неща са съвсем ясно осезаемо присъстващи в живота. Our school system in Northern Ireland is still mostly segregated. 90% of kids in Northern Ireland go to a Protestant school or a Catholic school, and they never get to meet someone who's from a different background to them. Училищата ни също са абсолютно разделени. 90% от учениците ходят или в католически, или в протестантски училища и нямат никакви допирни точки, нямат места, в които те да се смесват. We have whole generations of young people who are traumatized. We have some of the highest suicide rates in Europe in Belfast, and these are young people who never saw the conflict, and they're still exhibiting signs of extreme trauma. Имаме огромен обем от млади хора, които са травматизирани от този конфликт. Това са хора, които никога не са на практика присъствали в този конфликт. Те са родени след това, но процентът на самоубийства е много висок в Белфаст и млади хора, които страдат. And I think this is something that Bulgarians might recognize, but we don't have a functional government. We've had no government in Northern Ireland for 1 year. Може би в момента ще разпознаете ситуацията, тъй като и в България има подобни неща в момента. В Северна Ирландия нямаме активно действащо правителство дори за 1 година само. So last week in Northern Ireland was the 25th anniversary of the peace agreement, and Bill Clinton came, and Tony Blair, and John Major, and all the big players to celebrate a government that isn't working. It's a bit odd. Миналата седмица имахме годишнина 25 години от подписването на споразумението и всички големи политици, които току-що изброих, дойдоха за да празнуват. Не беше съвсем ясно какво точно празнуваха. So this book is about that. It's about the pride of being Northern Irish and thinking we have come so far, we don't have the same violence that I grew up with, and we're very proud of that. Така че за това е тази книга, за това, че аз се гордея с северноирландския си произход и се гордея с това, че не живеем в абсолютно същите времена на насилие, каквито са били в миналото, но искаме нещата да станат и по-добри. Because I know you think you live in the best country in the world, but we actually live in the best country in the world with the nicest, most talented, most enthusiastic people. And this is a book about being proud to be part of all of that. Това е книга, за която искам да даде шанс на всички да се гордеят с това, че живеят в Ирландия, в Северна Ирландия. Знам, че вие
Също бихте казали, че живеете в най-хубавата страна на света, но аз бих казала, че Северна Ирландия е тази страна. Това е книга за всички, които имат нужда да се гордеят с произхода си. It's also a book about the frustrations of being Northern Irish and young, about how annoying it can be to have no government, about how frustrated the young people get with the violence continuing. It's quite an angry book in places as well. Но това е една книга, която съдържа в себе си много яд и разочарование. Разочарование от това да си жител на Северна Ирландия, да нямаш действащо правителство и да си наследил всички тези конфликти, които все още не могат да бъдат отложени. Има много яд и много гняв в тази книга. And I need to say this because I've made it sound really serious and possibly quite dull. It's also a very funny book. Исках да кажа това, защото целта ми беше да направя тази книга много сериозна, но да я направя и много забавна и приятна за четене. Because Northern Irish people have very dark senses of humor. They can laugh at the strangest things. Хората на Северна Ирландия имат много тъмно чувство за хумор. Могат да се шегуват с доста сериозни неща, които на пръв поглед не са изобщо смешни. And it also sometimes feels like such an absurd place to live that it feels a bit like being in a Samuel Beckett play. От друга страна, може би дава усещането, че тази страна е едно малко така мрачно място, на което да се живее. So all of that is in this book, and I'm very proud of it, and I'm also very, very grateful that it's translated into languages where other people can read and learn a little bit about what it's like in Belfast now. Всичко това се съдържа в книгата. Много съм благодарна на факта, че книгата се превежда активно на много различни езици и дава шанс на различни хора да почувстват и да се запознаят от моята гледна точка какво представлява да живееш в Белфаст в момента. So what I would love to do for the next little while is have a conversation with you guys. А сега това, което очаквам и ще се радвам да се случи е директен разговор с вас. I'm here to learn about Bulgaria as much as I am to talk about Northern Ireland. So I want to hear what you're concerned about, what interests you in the story that we've just told. Аз съм тук, за да науча повече за България. Освен да ви дам информация за моята страна, бих искала да чуя вашата гледна точка, може би за конфликтите, за темите, които споделих, че са част от книгата, или за други неща, които са ви развълнували от досега с тази книга. And one of the ways that you can make Irish people feel very welcome is by asking them really difficult questions. Един от начините да накарате хора от Северна Ирландия да се чувстват много добре посрещнати е да им задавате трудни въпроси. So I am willing to answer questions about the fire starters, about writing, about Brexit. I'll say it very quietly, but I'll even talk about Brexit. Culture, politics, whatever you want to ask me, I'm happy to talk to you. Ще бъда щастлива да ми задавате каквито въпроси искате. Могат да бъдат свързани с книгата, с страната ми, с Брекзит дори, въпреки че темата не е от най-приятните, с културата, политиката, съвремието на Северна Ирландия, каквото решите. And we have Katja can translate your question, so if you can't speak English, we can translate the question. Ако има сред вас хора, които ще се чувстват по-удобно, могат директно да задават въпроси на английски. Ако не, не се притеснявайте, Катя ще превежда. Anybody like to ask a question to get us started? Кой ще се осмели да зададе първият въпрос? Аз. Yes, I love you. Thank you for being the first Много person. благодаря. Здравейте! Хай. Аз съм Орданка Хубенова от Библиотека Родина, работя в филиал. Да, не си Направили силно впечатление, като казахте, че много обичате родината си, както и нея. Стана ми любопитно във вашата страна, освен тези два католици и протестанти, други религии има ли? Например, в нашата страна имаме много религии. Днес е ден, правилно се изразя,
Рамадан Байрам. Всички ние сме толерантни и към мюсюлманите, и към юдеите, към протестантите, католици, православни. В какво точно се състои този толкова неразрешим конфликт във вашата държава от самите хора, че са буйни някакви особени или... При нас ние нямаме такъв проблем. Политически да, но той не се дължи на религиозна основа. Thank you. Good question. Okay. A very small history lesson, and I apologize if people know this, but I'll just repeat it anyway. Ще трябва да започна с един малък исторически урок по история и съжалявам, ако някой от вас са наясно с това нещо и ще се повтори. So Ireland as an island was traditionally a Catholic country. Ирландия като остров е традиционно католически. But yikes, who are our next door neighbours? The English. Но англичаните, които са ни съседите, точно, нали, съседната част. What do the English like to do more than anything else? They like to take over other people's countries. И това, което англичаните най-много обичат, е да завладяват чужди страни. So for hundreds of years the English have come to Ireland and they have taken land off the Catholic people who live there and they forced the Protestant religion onto them. Стотици години наред англичаните постепенно са завладявали територии от Северна Ирландия и съответно са си налагали собствените правила и религии. In 1920, to stop this issue, през 1920 година с цел прекратяване на тези проблеми, two men in an office in London drew a line around the top part of Ireland and gave it to Britain. Двама висшестоящи политици в един офис просто на картата начертават границата, която съответно взема територия от Северна Ирландия и я дава на Англия. And I'm not being facetious, it was literally two men who'd never been to Ireland who drew the border. It goes through some people's back gardens, it splits fields in two, there's no sense to the border. И абсолютно категорично съм, когато казвам, двама мъже, които нямат никаква представа от местната обстановка, дори от самата географска ситуация, защото тази линия просто е начертана на картата и физически тя дори разделя градината на едно семейство на две. Толкова нелепа е тази граница. The Catholics who lived in the north, they want a whole Ireland. They don't want to be British anymore. They want that piece of land given back. Католиците, които живеят в северната част на тази територия, за която говоря, и си искат обратно земята, естествено. The Protestants want to continue being British. А протестантите са искали съответно да останат свързани с Англия. That's what the fighting is about. Това е всъщност конфликта. Просто поради самия факт, че двете страни, които са в политически конфликт, имат различни религии. And there is no real solution to it. Half the people will be upset, whatever the decision is. Няма никакво решение, което да удовлетвори двете страни. Винаги ще има недоволни. So it's not really a religious war, it's about national identity, but the national identity falls into line with Protestants are mostly British, Catholics are mostly Irish. Така че не е всъщност на някаква религиозна основа или на религиозни вярвания. Това е политически конфликт, но тъй като едните, англичаните имат една религия, а ирландците друга религия, оттам всъщност конфликта се оказва и религиозен. И териториален. Yeah. So it's mostly territorial, but subsequently it has turned out to be a religious conflict. Now, fast forward to 1998. През 1998 година. Yeah. And to stop the conflict, the Good Friday Agreement agreed that Northern Ireland could be both British and Irish. Това споразумение на практика, което е изключено с цел да потуши конфликта, в него се казва, че Северна Ирландия може да бъде на практика и английска, и ирландска. So you can have a British passport, an Irish passport, or you can be like me and have both.
Може да имаш или английски, или ирландски паспорт, или и двата, както е случая с мен. Now, can anybody see a problem when Brexit happens? И да се върнем на Брексит. Някой вижда ли проблем, който ти първа назрява? Because if you have a British passport, you've left the EU. If you have an Irish passport, you're still an EU citizen, but we all live in the same country. Ние живеем в една и съща страна, но ако имаш английски паспорт, значи вече си напуснал Европейския съюз. Ако имаш ирландски паспорт, значи все още си част от Европейския съюз, но иначе си живеем в една и съща страна. Now, you lot live in Bulgaria, and you can understand that in about 3 minutes. The Tory government didn't seem to think about that when they had the Brexit vote. Това на практика някакси не е взето предвид, когато са гласували хората за излизането на Великобритания от Европейския съюз. So when I said it's a little bit like living in a Samuel Beckett play, you can see how absurd and strange it is to live there at the minute. Така че някакси отново стигам до там, че е наистина като да живееш в място от Самуел Бекът.